поздравление на театрална работилница с Ръчковци. Добър вечер, да ви кажа на всички. Благодаря ви, че сте тук и дойдохте да уважите нашите рожденици и да отбележим заедно нашия празник, а именно 7 години театрална работилница с Ръчковци. Казват, че първите 7 години от живота на човек са най-важни и според мен е така. През тези 7 години човек прави първите си стъпки, изрича първите си думи, получава първите си уроци, оформя своя характер. И понеже минахме през всички тези неща, решихме да отбележим именно 7-я рожден ден на театралната работилница. Започнахме през 2009-2010 учебна година в целодневна детска градина Здравец. Директорът госпожа Йорданова бяха с нейния екип така любезни да ни допуснат и да ни поверят едни от най-хубавите и талантливи деца. Някои от тях дори са все още тук. Атила, Глория, Илин и Елина. Днес те заедно с всички останали членове на театрална работилница с Ръчковци ще ви припомнят и представят едни от най-забавните и интересни герои и истории, които създадохме заедно. Приятно гледане! Да си вече следвичи. Какво ще играем сега? Как да какво? На лотария! И какво е това лотария? Лотария е второто предпредставление на театрална работилница с Ръчковци. И за какво се разказваше там? За горският панер и за една сергийка, на която пише с големи букви лотария. Всяко живот от гората искал да спечели награда от лотария. И спечели са. Лотария славна това е на всеки каквото желая. Челата печели пъничка, а мравката малка мотичка. Штурчето щастливо си гълдра, а ваекът прежда залюлка. Работният бръмбър трионче, а водното конче петонче. Мъдинката кърпа на кап, а штъркелът снимка на жаба. Такава лотария има на пролет след дългата зима. Хубаво. Всяко животно в планата си тръгва с награда. Ами за нас, водещите и за тази публика? Глория ни каза оригиналния стих на Кръстю Станишев, а той завършва така. За тази публика бомбони, бомбони, ура! Ей, супер беше! Само че май нещо бъркахме да... Как така сме го бъркали? Виж, за барабан чакай да няма. Ей, верно! След Снежен човек в детска градина Здравец е играло още едно представление. Дядо и Ряпа. Нека да го видим тогава. Няма да го видим. Ще си го припомним с помощта на Чулин. Тя ще ви представя монолога на Ряпата, с който печели журито на един от участниците на вълшебната завеса. Бяла глава, Миша опашка. Що е то? Ряпа. Точно така. Имена. Аз съм Ряпа. Но не коя да е Ряпа. Помните ли онази приказка започваше ей така? Дядо бе обрати, Ряпа взе да вади. Сетихте ли се вече? Да. Аз съм точно тази Ряпа. С две ръце я хваща, силно се напъва, пъшка и опъва. Тя се не плаща. Иде баба Мика. Двамата се напъват, Ряпата опъват. Тя се не плаща. Баба внучка вика. Тримата се напъват, Ряпата опъват. Тя се не поклаща. Брей, упорити хора бе, отказване няма. Внучка Шаро вика. Четиримата се напъват, Ряпата опъват. Тя се не поклаща. Шаро маца вика. Петимата се напъват, Ряпата опъват. Тя
По едно време, що да видя? Писана вика Гризана. С една мишка ли ще ме преборят? Шестимата се напъват, ряпата опъват. Ряпата измъква. Знаеш ли, и аз съм участвам от това шоу и спечелих не едно, а 2 първи места. Май, не ти се вярва. Не, изобщо. Останете сама за някакви минути. Аз, сега се връщам. Добре, чакайте ще ви припомня приказка за една морава и за една гладна крава. Четвъртото поред представление е на театрална обичайна шествъртковци. За жалост, никой от тогавашните шествъртковци не е вече сред нас. Затова ще чуете оригиналния стих на Радой Кил. Немирният Ванка, учете в своята нова читанка, разказче за една морава. Как на пролет тя избоява. Не, рече си Ванката, картинката не е пълна. Уви, трябва нещо да се пооживи. И взе веднага поичките Ванката и в разказчето в читанката нарисува една крава голяма. После облече своята пижама и додето спа през нощта, в читанката се случиха много интересни неща. Понеже кравата беше нарисувана гладна, тя разказчето нападна. Да, тая крава жестока, Ванката така опаса урока. Позволете да ви разкажа, както е после урока си чете. Слънцето силно пече и навсякъде цъфтят пчели и пеперуди. Леки топъл ветрец гали земята и от нея никнат бръмбари и калинки. Боравата топуркат с копитца, бели ягънца и хрупкат слънчеви зайчета. Така се на зелените клони гласовити овце блеят. През моравата е трупчарско куче, размахва крила и отлита в своето гнездо. Този ден обаче Ванката се зарече да не рисува в своите учебници никога вече. Това е едно от любимите ми стихчета. Няма да е лошо пак да се играе. Или пък нещо по-сериозно, някой детски роман. Сетих се! Питър Пан! Това хубаво, магаре! Питър Пан ми заключи в чекмеджето на скрина. Звънкам от половин час и никой не ми обръща внимание. Говори си с Уенди. Тя била дама, моля ви се. Искала да бъда нейна фея. Как ли пък не на такова голямо и грозно момиче? Та аз съм феята на Питър Пан и на никой друг. Опа! Нещо се отплеснах. Моля да ме извините. Първо трябваше да ви се представя. Казвам се Камбанка. Както вече разбрахте, аз съм фея. Поправях камбанки и се грижа за Питър Пан. Само че той ме пренебрегва заради онова голямо и грозно момиче. Седнали ми там и си гукат. А мене ме държат в чекмеджето на скрина. Страшно съм я досадна. От днес нататък обявявам Уенди за мой враг. И първото, което ще й направя, да й дръпна косата. Защо го това? Не започка да видите. Това беше една ядосана камбанка, която също спечели журито на вълшебната завеса. И като стана дума, моят партньор съвсем се изгубил. Дано не му се е случило нещо. Сетих се къде. Гората при сергийката за бомбони. Не му стигат бомбоните. Още иска. Само ако знаеше кой броди. Извинете ме, ама май приятели. Както казват приказките, 3 дни яли, пили, се веселили. Той е моята работа същата, но да ви се представя. Аз съм големият лош. Били хапна и вас всичките. Ама ли ви казват, приятели, изядох една баба, една дебела баба. Аз ми се сервира червена шапчица. Ще ме попитате защо ям стари баби и млади момичета, но те сами са виновни. Тая дебелата баба решила да живее в къща сред гората. И като пуска от дома са непознати, кой ли е виновен? А червената шапчица тръгнала да се разхожда
гората. Майка и не е ли казвала да не се разхожда сама, особено в тъмна гора като тази? Така де, те сами си виновни. Важното е, че аз съм сит и доволен. Сега ще ме извините, но на мен нещо ми се додряма. Слагам си нощната шапчица. И мисля да се настанила долу в леглото на бабата. То на нея няма да й трябва, ай на вас нека ви нос. И да внимавате, като се разхождате сами из гората, че кой броди гладен из гората. Като нищо не взял Джон. Сега ще трябва да викаме доктор да го важи. Докторе! Докторе! Здравейте, казвам се Джон. Доктор Джон Дулитъл на вашите услуги. Може да ви се виждам леко странен, но аз съм съвсем истински доктор. Велик доктор. Преди лекувах хора, но се преквалифицирах заради любовта си към животните. Всичките ги обичам. Ей, в дома си имам зайци, бели мишки. Много обичам гъските си. И двете малки сладки розови прасенца. О, и моето вярно куче Джи. С него сме големи приятели. А тази тук, тази красавица на рамото ми е папагалката Полинезия. Благодарение на нея станах животински доктор. И понеже сте ми симпатични, ще ви дам тайната си. Разбирам езика на животните. Извинете ме, но Полинезия се тревожи, че съм се издала. Пиу, писпо, пикопи, писе. Пите, писа, пимопи, пипри, пия, пите, пи, пида. Казвам да се успокои, че вие сте мои приятели. Вече знаете моята тайна и защо съм велик доктор. Животните са като хората. Имат нужда да бъдат чути и изслушани. Нали така, Полинезия? Пидопи, виж, пидопи, не. Доктор си намерих и нов водещ си намерих. Здравейте! Аз бях тук от самото начало, но заради бомбоните, нали разбирате? Стига вече след бомбони, ама да продължаваме по сценарий. Добре, веднага се включвам. Първото по-голямо представление на театрална работилница с ръчковци се казва Трите баби и е създадено по приказки на Елин Пелин. Точно така. То се игра цели 3 години и с него работилницата печели първата си награда от първия си театрален фестивал. Подготвили сме ви една от приказките, за да си я припомните. Гледайте. Имало едно време, една върва, а под нея имало една река. По пътя минали 3 шопи, 3 умни глави. Сигурно е много жадна. Няма кофа, как ще напоим? Хайде да помислиш! Измислих! Ще се хвана за хворите на върбата и ще увисна. Измислих, ще се хвана за неговите крака и ще увисна. Измислих, се хвана за неговите крака и ще увисна.
навежда. Оле, ще падна! И те са върнали във водата. Тримата шофери, само че тук бяха 4. Толкова са и героите, които остава да видите накрая. Кой искаш да видиш? Какво ще кажете за мен? Здравейте! Казвам се Пинокио. И да ви предупредя от сега. Не се смейте на дългия ми нос. Аз така съм се родил. Да, всеки се ражда с нещо по-особено. Но моят нос, освен че е особен, е и много специален. Ако кажа нещо невярно, носът ми става още по-дълъг. Но няма да ви показвам сега, защото не е хубаво да се лъже. Нали знаете? Така де, казвам се Пинокио. Моят татко ме направи от едно дърво. Дърво, от тези, с които хората се палят вече. С татко живеем под една стълба, в едно килерче. Тъмничко е малко, нямаме си много неща, но пък на стената си имаме огън с огън и вряща котлета. Само дето и огнището, и огъня, и котлето са нарисувани. Какво пък? Нали за това си имам въображение? Като затворя очите и виждам кокошница. Не, шоколад. Или малиново сладко. Но като затворя очите, всичко изчезва. Какво пък? Важно е въображението да се тренира. И ако искате да знаете, един щурец ми каза, че ако тръгна на училище, ще стана истинско момче. Татко си продаде старото пълто и вижте какво ми купи. Буквар. С него ще се изуча. Ще купя на татко ново пълто и ще стана истинско момче. Точно Пинокио исках да видя. Я виж, това там не е ли? Здравейте! Как сте? Много добре. Браво на вас! Аз изобщо не се чувствам добре. Много е досадно да седиш по цял ден и цяла нощ, за да плашиш гарбите. И още по-досадно става, когато нито една гарга не се плаши. Къш! Махай се! Виждате ли? Не помръдва! Кълве и ми се смее в лицето. Аз съм едно дребно и нескопосно плашило. И защо? Защото нямам мозък. Само слама, слама. Ще си кажете, как може да говори като няма мозък? Знам ли, но пък много хора и без мозък говорят много. Така де, направиха ме едва онзи ден. Благодаря на фермера, че се постара, поне да ми оформи хубава глава. Имам си уши за да чувам, очи за да разглеждам, уста. Не, че имам с кого да си говоря, само дето мозък си нямам. И лошото е, че гардите разбраха. То, както съм направен, ни една гарда не се изплашва от мен. Кълват си на воля и ми се смеят в лицето. Лошо, много лошо. Аз съм оптимист. Ейна, тази сутрин една стара врана ме успокои. Каза ми, че ако имам мозък в главата, съм щял да бъда по-добър от мнозина. Да имаш мозък, ми каза тя, е най-хубавото нещо на този свят. Много е неприятно да знаеш, че си глупа. Така ми каза тя. Затова съм решен да направя всичко по силите си, за да имам мозък. И като се е започнало да ми върви от сутринта, преди малко мине едно момиче с куче. Каза ми, че отива при един магиосник. Магиосникът от Оз. Според нея, той може да ми помогне да има мозък. Така де, трябва да се изпробва всяка една възможност. Тръгвам на път, а вие стискайте палци да се върна не с слама в главата, а мозък. Много мозък.
против, може да водим и тримата. И да имам. Кой ме пита? Я не се правим скромен, ами да продължаваме по сценарий. Стигнахме почти до края. И може да ядем торта. Само за стомаха си мислиш. Дебелачко. Ами да, знаете ли кой е това? Разбира се, че да. Не случайно го споменах. Дебелачко е едно от връбчетата от най-новата постановка на Сръчковци. Ние връбчетата. Точно така, ние връбчетата е най-новата постановка на театрална връбченица Сръчковци. И най-хубавата бих добавил. Знаете ли защо? Защо? Защото играя аз. Не, защото тази година ще играя аз. И аз ще играя. Я не се карайте вие тримата. Че виждате ли онзи котарак там долу? Не, котарак или куче? Куче ли? Котарак! Кой съм аз? Таракът в чизи. А това, знаете ли кой е? Мишка. Мишчица. Но не каква да е мишчица. Оказа се, че е един зъл магиозник великан. Бил той прочут, че може да се превърне в кое? И не, в живот. Дори и в слон. И викам му аз, от великан е много лесно да се превърнеш в някое животно като слон, а в някое мъничко? Не можеш, нали? И той взе се превърна в мишка. Мишчица. А кой обича мишчици, Котките! Злият магиозник вече живее. А моят господар и моят милост от тук нататък ще живеем царски. Колко съм хитър! Ама и куче има! Седи си, тук от прозореца и чакам. Обаче вече колко време седи и чакам, не зная. И път го няма и няма на кого да кажеш добро утро. Не смея да мръдна от тук, защото се уча да бъда послушен. Батя Пуцко ми каза така да правя. Трябва да го слушам, а на мен така ми се играе, че докато не го чакам, можеш и връбчета да обяд. Ама не, батя Пуцко ми каза, че трябва да пазя достоинството си. Обеща си какво значи, ама аз май забравих. Видяхте ли каква пеперуда? Как щях да я хвана? Ама батя Пуцко ми каза, че и пеперуди не трябва да гоня. Възпитаните и послушните кучета не би имало така да правят. Знаете ли, да си послушен е голяма скъка. Това беше майка. Представихме ви едни от най-хубавите и забавни герои. И целият репертуар на театрална връбченица Сръчковци. Какво ще правим? За да си припомните всичко по-добре, сме приготвили изложба. И торта, разбира се. А свещи ще има ли? И свещи ще има. Тогава да предлагам следното. Да пухнем свеща и да си пожелаем театрална връбченица Сръчковци да порасте още по-голяма. И да е най-добрата. И да е винаги тук. Това беше от нас, от нашия спектакъл. Докато нарежем тортата на малките Сръчковци, аз искам да ви поканя в детската арт-галерия. Вратата в дъното е отворена. Там е подредена ретроспективна изложба
изложба с всички или поне всички по-интересни неща, които сме правили, снимки и така нататък. Нещо, което и децата не се виждали и сега ще го разгледаме. Има почерпка, осигурена от наши много добри приятели, за което благодаря от сърце. И децата също са ви подготвили един малък спомен от тях от техния рожден ден, който те ще ви подарят. Така че само госпожа Радева иска да каже нещо и може да се отправите към изложбата. За протокола, да се включи, да различа сценарий. Аз много се смях, не знам и вие. Аз много се смях, независимо, че повярвайте ми, има свидетел, няколко пъти го гледам, като той сигурно повече от мен. Но бяха великолепни, искам да ви благодаря, бяхте страхотни. Днес е един ден, нарича се ден на спонтанна доброта. Искам моя акт на доброта да бъде тази вечер тук при вас. Единствено сърце да ви благодаря за усилията, за труда през годините на тези, които са от по-дълго време тук. На тези, които сега се включиха и са прекрасни. Повярвайте ми, просто напълнихте ми душата, сърцето, очите, всичко тази вечер. Благодаря ви. След връбчетата, които видях в края на миналата година, от сърце ви пожелавам, дързайте. Най-голяма благодарност, разбира се, искам на вашия ръководител да изкажа. Нора, ако не беше ти, това нямаше да го има. Ако не беше и помощта на Цвети, ако не беше помощта на Ива, позволявам се да кажа така, защото не приемам, че те са наши много официални гости в момента. Тук всички сме приятели на Старата театрална работилница Сръчковци. Това не е официално събитие, но повярвайте ми, връбчетата искам да го направим официално събитие и аз ще работя на града, защото те заслужават да излязат на голяма сцена. Надявам се, разчитам на вашата подкрепа това да се случи. Национален подарък от представителите на Търговско-икономически парламент, които днес минаха и благодариха на различни граждани и институции за това, за техния труд и за това, че правят хубави неща за нашия град. Аз благодаря на Нора за всичко, което прави, благодаря и на всеки един от тези посланици на доброто и красиво.